Цоцо! По-лайн може, бе! Ево, бе, пи! I'm the king of the world! Не, Сашо. Видях. Що? Само долу, чак Иван да слезе да ти държи. Вашите ще го уважете, долу Иван ще те пази. Леко! Да, чакайте! Любо е долу, айде! Само държ това! Не следи. Изправи се, Мира, не спири! Мира, да, държ въжето, както се кричи, така трябва да следеш. По същия начин, дай! Пускай! Удари ли се, Копеле, падна ръка, много гадна. Айде, Ива! Браво! Стегнали сте горе? Да, защото мен не трябва. Значи сега в момента мисля, че преодоля страха от високо. Значи мога да скочи вече от блока. Feel free. Как не изми този сигурно леден басейн? Беше брутално. Това не е здравословно, не? Мене тялото ми стана иглички цялото.